Здравейте, това е предаването на Фокус. Аз съм Красимир Калудов. Днес ще си поговорим за цени на горивата, за цени на транспорта, за цените на таксиметровите услуги, за цените и качеството на таксиметровите услуги и за всичко, което се движи от точка А до точка Б. Не случайно тук в студиото сме поканили експерт по темата. За мен е удоволствие да ви представя госпожа Евелина Михалева, председател на Общинската комисия по транспорт и безопасност на движението в Община Бургас. Добре сте дошла. Благодаря Ви, добре се През седмицата се проведе общинска сесия, на която наравно с много други важни решения съветниците взеха решение да бъдат увеличени цените на таксиметровите услуги в община Бургас. Предполагам, и Вие вече сте получила някаква представа от реакциите на хората в общината. Защо? Защо се увеличават? Как не ги е срам и прочие многоточи? А, може ли да поясните на нашите зрители, Какви ценови равнища вече ще имат дневните и нощните тарифи на таксиметровите услуги и какви са били до момента? Да, значи, това е една наистина доста дълга тема и доста дълго време дъвкахме тази въпрос на това въпрос на увеличение. Това, което в момента ще плащат гражданите е от 1 лев стотинки за километр дневна тарифа и 1 19 нощна тарифа. Това увеличение на цените на таксиметровите услуги в Бургас не е имало от 2011 година и е наистина доста дълъг период. Шокиращо беше за всички, и всички не искат нали, тази висока цена, но наистина за бранша беше доста трудно да издържат на новите цени на горивата. Знаете, че те се дигнаха с от повече от 35%. Поправете ме, ако грешано от бранша настояваха за увеличение на цените още през сесента имаше... Не, в, при нас в престигна желанието на бранша през месец март тази година. Но, нали, консултации, срещи, защото от тяхната цена беше 1,50, която искаха да е първоначалната на минимална дневна която е изключително висока и наистина ние трябва все пак да направим баланса между таксиметровите компании и все пак да защитим крайния потребител, гражданите на Бургас. Това е един момент, в който наистина е много сложен и като общински съветници с тази вменена неотговорност да определяме цена на услуга на, на трети хора. Наистина е много объркано да, и, имаш и безмислено. Имаше и гневни реакции в а, социалните мрежи. Защо се бъркате в пазарни процеси, в пазарна економика, но, но вие сама отговорихте Вменена това. Не, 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 тази отговорност е, този ангажимент, аз даже на срещата, която правихме а, с таксиметровия бранш, им казахма, моля ви се, отидете в Министерството на транспорта, подайте си искане. Това, това е невъзможно, това е абсурдно. Нали, някой да определя твоята цена на услугата. Ако искаш нещо да предлагаш, ти си решаваш, нали на каква цена да го предлагаш. Кой му пазар. Понеже споменахте формирането на минимални тарифи. Дневната е 1.09 лева, нощната е 1.19. А, а какви са максималните цени? Всъщност дава се възможност на таксиметровите компании сами да определят точно така. Вариациите. То в това беше всъщност най-големия проблем, защото а, повечето таксиметрови шофьори, защото те се делят на три различни категории, таксиметровите шофьори държат минималната цена да е по-висока, защото таксиметровите компании натискат с минималната цена, нали, с тази първоначалната, най-минималната цена да е основна в града. И те не могат да си направят по-високи -по цени. Защото, знаете се, ако единия предлага на 1,7 или на 1,9, а пък другия предлага на 1,49, много малко хора ще предпочитат да платят 1.49. Пък видиш ли, дори да бъде по-добра цената на услугата, все пак цената определя. До момента говорим за а, максималната цена. Испомнем. Максималната дневна е 1,80, а нощната максимална е 2 лева. Тоест, дава се възможност на някои компании, ако искат да поемат риска, да предлагат и 1,80. Точно така. Ако това могат беше... да защитят тази цена с съответното качество, качество точно, за... На точно това. за това би искал да си поговорим с вас, като експерт, пък и като ползвател на тези услуги. А, дава се възможност на таксиметровите компании да увеличат цените, но има ли претенции от страна на ползвателите на услугата към качеството? Критики? Това забележки, оплаквания, беше... стигали ли са до вас, как ги представите, да. вие на бранша, от бранша, какво ви отговориха. А може да имало и похвали. Може да посочите, ако имало похвални примери. Има похвални примери с една таксиметрова компания. Не знам, дали трябва да я рекламирам, но няма значение. Всички я знаят, между другото, в града и всички говориха само добри неща за тази таксиметрова компания и казваха, че дори самите шофьори, които ги обслужват, са приветливи, в настроение и без ангажираност нали, с политически теми или с каквото и да било друго. Тоест а, това си е вътрешно фирмен стандарт на въпросната компания. Явно да. За явно шиферът. да. Аз също съм ги ползвала и съм изключително доволна. Другите хора, които ми казаха какво увеличение, вие виждате ли ги какви коли карат? Те са в ужасно състояние. Те аз не знам дали ще могат да стигнат до населеното място, където искам да отида, да живея, примерно в Краймори или там в мене родник. то кол Колата ще се разпадне. Те ни ползват колани. Те ни правят това. Много повече ми се оплакваха, отколкото всъщност хвалиха. Казах това на таксиметровия шофер, бизнес и всъщност това беше основното, от което започнахме. Какво увеличение искате след като вие не предлагате качествена услуга? И как нали, да възщитим пред гражданите? А, казаха, че е въпрос на, и на средства за въпросните коли и въпроси всъщност на хора, които имат желание да работят тази работа. Честно да ви кажа, намалението на транспортни, на таксиметровите услуги в Бургас само за две години е 280 коли което е да, страшно много. Как намаление? Намаляли са лицензите, които а, издават с общината. Коли, да, по-малко. По за последните две години, което е много. Което за това определя, че лятото всъщност ние нямаме а, таксита, които искаме да ползваме и става все по-трудно, защото, знаете, хората в града стават много повече. За това госпожа Ева Михалева ме очакваше в жегата навън. Аз закъснях заради липса на такси. А колко таксиметрови компании в момента предлагат своите услуги в Бургас? Приблизително, сигурно имате поглед върху. Ами, тоест, значи, тоест. А, понеже аз ви казах, че те се делят на няколко категории, едните са таксиметрови компании, другите са таксиметрови превозвачи и другите са таксиметрови шофьори. Всъщност, три това, общности. Три общности. Ние това всъщност разбрахме на тези всички срещи, защото то там конфликта беше между тях трите, който прехвърлиха на нас ни да, да застанем като буфер. Ами таксиметровите компании в регистрирани в момента и работещи на територията на община Бургас конкретно са девет. 9. И както вече стана ясно, 280 автомобила глобално говорим. Независимо да. дали са на компания, дали са отделни превозвачи, 280 автомобила по-малко. По -малко. има по улицата на Бургас. А, госпожо Михалева, вие сте активен човек, а, представител на транспорта. Предполагам, че когато обикаляте по света, се опитвате да взаимствате във вашия бранш някакви добри практики да, се. или просто като ползвател а, да гледате... А, Мислите ли, че тук в Бургас, в България разбира се, и съответно в Бургас, в някакъв момент ще навлязат услуги от типа на Юбър, и споделено пътуване? Все... Мислите ли, че това чука на вратата ни? Защото в един момент имаше някакви опити в България, законодателите сложиха стоп, сложиха стоп но при поради... че в Европа е все по масо на много места и по света, мислите ли, че и тук ще се появи? Ами, аз компленция. мисля, че трябва да се появи. Аз знам, че законодателно го спряха поради желание на търн таксиметровия бизнес. Но след Споро като... Скоро лобистки, значи, Ани, да, може се би. получи. Но аз съм ползвател страшно и голям фен на тази услуга, защото Защо? като пристигна в една държава от самото летище, в момента в който кацна, натискам юбер, избирам си хотела, на който отивам и аз знам колко ще платя. Не знам това колко ще ми струва дали ме устройва или не ме устройва, мой бизнес от там нататък, но аз знам колко ще платя, нямам изненада и не, нали, те ми взимат пари от картата и нито се разправям с превалутиране на пари, с а, карти да вадя и така нататък в самото такси, даване на самите тези бъкшиши, нали, допълнително. Не, това е всичко е през самото това приложение, което е изключително лесно и изключително практично. Второто нещо, което е там, като слезеш от колата, имаш, трябва да му дадеш рейтинг на шофьора. Ако ти си доволен или не си бил доволен от почистената кола, от качеството на услугата, от отношението на таксиметровия шофьор, ти можеш да му дадеш рейтинг. И този човек може да отпадне, ако има твърде дни сака рейтинг. Той ще излезе от този пазар. Те ще го махнат. Ето това търсим. Качество Добре. и цена. В момента някой може едва ли не да каже, ама как вие хвалите конкурент на таксиметровия бранш? А би ли могло това да се използва всъщност всичко това, което описахте като възможност таксиметровите компании да надградят, да започнат да предлагат точно това, което вие казахте? Не да чакат Юбър да го предложи, а да го предложат те. Възможно ли е? Абсолютно Чисто тех... е възможно. Аз даже и на тях самите им предложих, защо има програма в момента, която е отворена. И могат да кандидатстват да си направят приложение за таксиметровите услуги. Могат да си го направят, да се обединят и да си направят едно общо приложение. Който е в района, взима клиента. Таксиметровите компании също могат да участват в Юбер. Това в цял свят съм го проверила и наистина могат да участват. Но таксиметрови компании, които и отговарят на определени изисквания. Не знам дали Юбер в момента в Бургас, дали ще вземе повече от 50-60 коли. От тези, които биха могли да бъдат предложени. Които могат да бъдат предложени. Но това означава ли, че по ваша преценка не цената чак толкова решаваща, а качество. качеството? за една компания, която печели все. Ами... Доколкото знам, нейните цени са малко по-високи от останалите. Да, но никой но там не поглежда всичко. цената. Аз честно ви да казвам, аз съм отказвала такси. В момента, в който искам да се кача, аз съм си казвала, не заминавайте, съжалявам, не мога да се кача в тази кола. Но при тях някакси не поглеждаш само това. Вижте, ако пътувате прекалено често, аз не съм толкова голям ползвател на таксиметровите услуги в Бурга, аз, аз съм си шофьор активен и карам почти през цялото време, но ако сте голям ползвател, сигурно в... накрая ще искате да правите нали, а... аритметиката. Но все пак, когато се качите в една чиста кола, когато ви е климатизирано, когато самия шофьор е така добре, при... прилично изглеждаш, ще се съгласите. съгласите да платите по-високата цена, сигурна съм. А и вероятно ще търсите същия шофьор, същия автомобил. Да, както правя Както правя аз. А, някой беше казал, че каменната ера, каменната епоха не е свършила, защото са свършили камъните. Просто е започнала бронзовата ера, бронзовата епоха. В този смисъл, какво е вашето усещане, не само за таксиметрове бранша, за целият транспортен бранш в България, има ли някаква готовност в България за митичната 2035 година, когато в Европейския съюз ще бъде казано Стоп на продажбата на дизелови бензинови на автомобили с дизелови бензинови двигатели. Просто европейските страни ще кажат стоп. Какво ще се случи в България, в Бургас? Ами, всъщност, те още самите европейци не са готови за тези рестрикции. За тази, тези рестрикции. Едва миналата седмица беше изкаран първия водороден автомобил на, на пътя, който трябва да е с а, продължителност на карането а, около 1000 км, защото до сега електрическите са 300-400. Извинявайте, мато, какъв, какъв транспорт може да правиш 300? Само регионален, градски. Не можеш да правиш друг транспорт. Мисля, че и те самите още не са готови. Просто даже. Тези увеличения на цените на, на горевата, някак си а, накараха самите хора да, да побързат, да потърсят альтернативата, нали, да, да, да по-бързо всичко да се случва. Ще се случи много бързо, както ето вижте зарядни станции, електроавтомобили. 173% увеличението на електроавтомобилите, продажата на електроавтомобили в България. За една Дори и в България. При условие, че няма стимули от държавата. Ами ние в момента сме на 6-то място по продажба на електроавтомобили в Европа. <рък> и което, добра. което е изключително похвално. Да, защото в Европа отдавна го правят, а при нас е по-скоро нали, продажбата. Но тук не бяха... Нямаше достатъчно електрозарядни станции, не бяха уредени нещата между а, самите зарядни станции и ЕВИЕН и може би понеже по-късно се случиха нещата, ето факт е, че ние сме на 6-то място по продажба на електроавтомобили. Казвате нещо, което не всички извън вашия бранш ами... знаят, значи наистина Аз... тенденцията... Имаме точка на пречупване. Имаме точка на пречупване. Даже е, трябва да ви кажа, че продажбата на дизелови и газови автомобили през, от тази година, от началото на тази година, за първото 6 месече, са с пад 73%. Само 4 газови автомобила са поръчани в България, което е изключителен спад. Което е показателно, но, но според Вас какви законодателни промени пред транспортния бранш oh. би трябвало да има, за да има повече стимули и повече хора да започнат да обръщат внимание, а хайде да, да не са чисти електромобили, но поне да са хибридни mm -hmm. автомобили. Ами да направят като в Германия или примерно дори като в една Словакия. Или в Румъния. Или Словения, да. да. Всеки направи някакви рестрикции, аз а, даже мисля, че планът ни за възстановяване трябваше да бъде малко по по-друг начин написан, защото по първоначалния план, нали, предния, който беше написан, трябваше едно семейство, ако се закупи един електроавтомобил, ако, примерно, отстъпката, която държавата а, а, ще му даде като, ком, нали, като компенсация, беше до 6000 лева. 6000 лева са си пари. И всеки ще предпочте да намали 6000 лева. И трябваше, Европейския съюз беше казал, колкото даде държавата в България, ние ще дадем толкова същите. И ако България даде нали, 3000 лева отстъпка, и ние ще към плана за възстановяване ще дадем още три. Ще станат шест. Да. Но написаха го с 1500, което е вече не е чак толкова стимулиращо. Което е символично. Ако един автомобил е... Те се повечиха, 90 хиляди лева... Те се повишиха. То няма автомобили. Сега, ако искате да се поръчате автомобил, след една година, в добрия случай, ще получите автомобил. Автомобил или електромобил? Електромобил, да. Електромобил. електромобил, да. А какъв е отговора тук в Бургас, ако може да... И в община Бургас, ако може да да хвърлите светлина, броя на зарядни станции, имате ли някаква престава, динамично ли се увеличава, защото аз много виждам, динамично. че доста разрешения вече започват да много се динамично. искат за обособяване на зарядни станции. Много динамично и Община Бургас наистина е така много толерантна към всички, които искат да направят такива зарядни станции хората срещат единствено проблем с EVN, нали? и, и, толкова. Другото всичко е много лесно. Но, то, това е извън възможностите да. на общината, да речем. Да. И на, на, и нас. извън възможностите на който и да е всъщност. Тоест е. електроразпределителното дружество. В момента и са 27 електрозарядните станции, в които, които са, действат. които действат. действат, да. А, има и поне ако не се лъжа на миналата сесия, имаше, имаше такива запитвания, предложения на компания, да, които искат момента, да много. Аз казвам в момента, да, които, които действат да. Добре. Мисля, че повече от още, може би, около 18, но без да съм сигурна. Аз ги виждам, когато влезат. Как ви звучи това, че все по-бързо наближава времето на автономните автомобили? Да. <laughs> Какво трябва да случи в България, конкретно в Бургас, за да дочакаме и този вид автомобили по нашите улици? Ами Готови това... ли сме за този скок в бъдещето. <съкъв> ами всъщност, вижте само преди 10 години не можеше да си представите, че може да се от тук да управлявате целият си офис. Аз вече го управлявам съвсем спокойно през телефона и наистина съм достъпна във всеки един момент да вляза, да фактурирам, да изкарам документ, да видя къде е камиона, да му изпратя референции. Абсолютно всичко да направя. Значи, мисля, че са 10 години и нищо не готови на... Въпросът е в друго. Това ще поевтине е ли транспорта от това или ще се увеличи? Защото според мен тенденцията, е, че той ще се увеличи. Електроавтомобилите и електрокамионите, които ще излязат, са на много-много висока стойност. Камионите са на... Направо, на... на още не мога да осмислям сумите понякога, а даже първоначалната цена на водородния камион, като е чух, това е едно, че 4 камиона си купуваш. Това какви преференции трябва да се дадат от държавите, за да можеш да направите всеки един транспортен превозвач да направи инвестицията, да го направи, за да може в крайна сметка крайния продукт на магазина да не поскъпне много. И има варианти. А, в Германия бяха спряли, всъщност още до 23-та година, не се плащат пътни магистрални такси за всички електрокамиони, защото има такива бусови камиони, които пътуват, и за всички метанови автомобили. Пътната такса в Германия доскоро беше висока, но вече в България на абсолютно същата стойност, защото ни предлагаме абсолютно същите пътища, като германците метанови автомобили споменахте, това е някаква альтернатива ли? Метанови двигатели? да, метановите автомобили бяха една много добра альтернатива, ако не ме беше поскъпнал толкова много този метан, просто той стана три пъти по-скъп, но беше една много добра альтернатива, защото а, са много по-екологични, много по-чисти, много Щадящи природата са и беше много добър вариант, който беше измислен от компаниите, които произвеждат в транспортни средства. Ако позволите, едно обобщение на разговора ни до тук. Не, че искам <laughs> да ви карам да се съгласите с това, но а, и ясно е, че технологиите ще вземат все по-голямо място. В случая започнахме от таксомет, таксиметровия бранш. А, ясно е, че цената на горевата ще се определи, но сякаш оставам с впечатление от това, което слушам, че качеството на услугата и човешкия фактор са все още ключови и определящи за развитието на този бранш. Ако няма мотивирани хора, подготвени хора, трудно би било на един собственик на компания да така е. Да спечели голям пазарен дел. Аз, понеже се занимавам с международен транспорт, но също имам хора, които работят и всъщност много често Мъже ми като каже, нали, трябва да брандираме камиона, трябва да му сложим това и аз казвам, защо са такива безумни пари да харчам за това нещо? Той казва, ти нас никога не навиждат. <laughs> те виждат шофьора, той трябва да е облечен с дрехи, които ние сме му купили и на тях да пише и нашите имена. И те виждат камиона, нали. Така и с таксиметровите услуги. Може би компанията има добри идеи, добри решения, но ние виждаме този човек, който кара въпросния автомобил и който би трябвало да почисти автомобила, но не е свършил това. Да, човешкият фактор е най-определящ. И той, поне така мисля, че и до 30, и 35-та ще бъде определящ. Добре, преди да се появят автономните автомобили, когато човек просто ще си вика автомобила до дома си, на влизане ще слага кредитната си карта и ще го закарва автомобила от точка А до точка Б, без шофьор, може би само с някаква музика, пристигнахте, добра вечер, да, да, да. добро прекарване и така нататък. Добре, нещо, нещо добро в цялата тази сложна ситуация с постоянно увеличаващи се цени на горивата, с постоянни претенции на хората от бранша, трябва, трябва да увеличим цените на услугите, с постоянни претенции на, на клиентите, които казват много не е скъпо, вие се самозабравихте, нещо добро в цялата тази ситуация. Можете ли да, да посочите? Това, значи, което ми казахте, че винаги ще има нужда. Винаги ще има нужда от транспорт, какъвто и да е. Нали, дали ще е с камион, дали ще е с кола, дали ще с колело, ви донесат пицата, която сте поръчали. Транспорт винаги ще има. Света просто е съществува. Откакто съществува, има транспорт. Може би по-древна професия, според мен, и от. И, унази, да, другата. и от Ами унази... да, не случайно римските пътища още. Тази точно система така, още стои на, на места така, и няма тук, няма новата как... система е върху старата. Точно така, няма как да съществува света без транспорт, а транспорта е кръвоносната система на една економика. Благодаря ви за това гостуване и за този разговор. Започнахме от таксиметрове браншно според мен. Казахте доста неща, които със сигурност са били полезни за нашите а зрители. Това беше госпожа. Евелина Михалева, председател на Общинската комисия по транспорт и безопасност на движението в Община Бургас. Благодарение на нея разбрахме, че броя на таксиметровите автомобили в Бургас намалява, но пък броя на електромобилите глобално в България и в Бургас се увеличават. броя на зарядните станции се увеличават. Изобщо бъдещето е все по-близо до нас. Да. Нали така? Желаем ви хубаво, близко и далечно бъдеще. Всичко добро. Всичко добро.